А на този фон продължават коментарите за оборудването на втората ни атомна централа. АЕЦ Белене не е нужна на България, защото ще се стигне до свръхпроизводство на електроенергия и страната ни няма да има къде да я продава. Това заяви в студиото на Здравей България Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията. Бившият министър на енергетиката Трайчо Трайков допълни, че още по време на арбитража за реакторите са се търсили варианти оборудването да бъде продадено, за да не плаща страната ни ненужно. Тогава обаче от Росатом заявили, че подобно оборудване щяло да бъде неизползваемо дори в Украина. Според експертите, добър вариант е и България да получи дял от украинската енергетика в замяна на оборудването. Спомням си, че през 2018 година един наш анализ показа, че проектът ще е на загуба първите 30 години от неговото съществуване. Ако бъде осъществен, най-вероятно ще доведе до тежка финансова криза в АЕЦ Козлодуй, тъй като тогава беше идеята проектът да бъде прехвърлен като част от АЕЦ Козлодуй. Те дори в момента се водят като актив на НЕК, но не носят приходи. Нали? Паричният поток не е положителен от тях. Напротив, обаче, начисляват се амортизационни разходи. Затова казвам, че е въпрос на правилно отчетоводяване и финансово планиране. Но има и друг вариант, всъщност. Вместо да го продаваме, да срещу оборудването да вземем дял в ядрената електроенергия на Украина. Тъй като Украина в бъдеще ще бъде енергиен център на Европа. Украина има нужда много повече от резервни части, ако щете дори, отколкото България в бъдеще. Жителите на Белене и региона излизат на протест тази вечер. Причината са преговорите между България и Украина за продажбата на оборудването от АЕЦ Белене на Украина.